Сега. И едно специално пожелание на булката, така както води хорото, така да води живота. Сега, давай, Зетко! О, браво на нашия младоженец, страхотно се справя! Браво на кръстицата!
Аплодисменти за всички, които издържаха това невероятно темпо и едно късно. Дайте го това, който може го може. Я да ви видим сега. Ще покажа отново. Поздрав за всички гости. На здраве за здравето на нашите младоженци. See